Аз съм прави в БГ и днес ще колим зомбита. Трябва сега да изскочи това зомби. И ми викайте прави в БГ, не и в бол. Умре! Добре. Това зомби умре сега. Добре. Там ли? Умре. Така. Това трябва да се скрия под леглото. Това зомби не ми хареса изобщо. И прекъсваме за малко. Той е тук! Така. След като зомбитата имат много живот и могат да се съживяват, трябва да бягам. Тук ще бъда. Дано скоро да не дойде. Пистолет е як. Ето го. Умря. Така. Тук има помощник куче. Така, помощник куче. Зажива се! Добре. Парче от... Не знам какво е това. Но ще го взема, може да ми трябва. Добре, взех нещо. Какво взех? Ето, ще си го сложа в инвенторито. Ето го! И пак прекъсваме за малко. Така, извиняваме се, но... Да. Сега трябва да му избягаме. Той идва май. Чувам му, добре. Трябва да се зареда пистолета. Когато мре с цяло, трябва да му вземат ръбата. Защото може... Хора могат да си направя меч. Меч мога. Ето, не знам как си го направих, но го направих. Така. Тука! Така, умря. Сега може да си взема меч и да го заколя, но не сега. Защото той може да е зъл, трябва да се скрия. Така, умря. Сега трябва да отида на място, дет не може да ме намери. Къде? Не може. Ето тук ще скрия. Така, хора, убих го. Помощника куче. Добре. Малко бавно умира, това не ми харесва. Не е добре, че бавно умира, защото може да ме грабне. Но докато той дойде, аз ще спа. Дойде. Добре, убих го. За сега малко. Сега, ако пак се заживи... Хора, получих апдейт. Той вече има някакво залепено нещо за врата. И той май ми пипа инвентара. Ето, видяхте ли какво му е залепено? Това не знам как го е направил, но трябва да се сражаваме. Пак ще спа. Тук е. Хора, тук е. Ето го. Добре, умря. За сега. Вижте как му е залепено това. Вижте. Сега, ако се събуди скоро, това ще е трагедия. Трябва да залета пистолета. Сега. Чух някакво джавкане. Какво си е направил? Какво? Нима ли? Нищо? Казва истината. Знам, че си е направил нещо. Истината кажи. Предаваш се? Няма да те убия. Много си сладък, за да отидеш в затвора. Но там има зомбита. Този път този тича! Добре, не знаех, че този може да тича. Не знах, че могат да тичат. Добре, могат да тичат. Това не е добре. Давай, куче!
Добре, той няма да дойде. Кошничка. Имам кошничка. Това от пластмаса трябва да си го сложа в инвентара.